След като си почина, в смисъл, така и така си почивам в момента, преди да започна пак да правя някакви неща за децата. Ще си дочита една книга. Тази книга си я купих по Коледа. Тази авторка ми е любима. Харесва ми стила и как се отвличам. Книгата се казва "Вятърът знае моето име". Разказва се за деца, които по някаква причина са бежанци. Обстоятелствата са ги поставили в ситуация, в която са изпратени далече, за да спасят живота си, за да се спаси живота им. И в началото книгата започва с разказ за Самуел. Това е едно малко момченце, което е еврейн в Виена. И по времето, когато нацистите преследват евреите, неговата майка успява да го изпрати с влак до Лондон, заедно с много други еврейски деца. Организирана е спасителна акция за еврейските деца. И те ги товарят на тези влакове. И той само помни много малка част от майка си. Всъщност не помни баща си, защото е бил само на 5 години. И всичко е толкова истинско разказано. И аз много пъти се чудя, понеже живея в Германия, ако нещо такова ми се случило, какво бих направила? Аз просто... Всъщност това го преживях по време на пандемията. И всъщност паралела е много ясен. Смятам, че в този момент семействата са били толкова в ступор, че не могат да вземат трезво решение за това как да спасят и запазят децата си и живота на себе си и на своите близки. В случая бащата на Самуел, който е еврейн също, той е лекар и той до последно работи и преглежда. Нормално си работи, знае какво се случва, вижда как някакви хора бъдат отвличани или пък чува за някакви свои познати. И обаче има надежда, че човешкия разум ще победи по някое време и това всичко ще свърши. Както аз имах надежда по време на истерията тук, че просто в някакъв ден, на следващия ден, като се събудя, всичко това ще свърши. Но то продължаваше и виждаш как хората нямат разум, не разсъждават логично и в един момент се оказваш толкова безпомощен. Всъщност аз бях взела решение за себе си, но мъжът ми не ме подкрепи. Аз исках да се махна от тук и да си взема децата и беше казано, че в момента, в който те наложат децата ми да бъдат вакцинирани, за да ходят в училище, ние просто повече няма да ходим в училище, защото това е границата, която аз няма да прекрача. И може би наистина трябва човек да сложи една граница, в която трябва да каже докъде може да стигне с човешката, докъде може да стигне в компромисите за нещата си. Всъщност, много си мисля и за времето на комунизма и тоталитаризма. И
тогава, когато наистина си нямал право на избор или дори нямало начин как да избягаш, какво е можело да правиш, за да се съхраниш? Единственият начин е просто да отидеш в някакво място, да се отделиш или да не участваш толкова много в обществения живот, както бяха моите родители, и да продължаваш да живееш както ти би искал да бъдеш, но не си част от обществото. В този случай за мен се случи абсолютно същото, защото аз се изолирах по време на короната. Нали, имаше мерки, имаше неща, но все пак търсих пътищата, по които мога да заобиколя правилата и да успея да продължа с децата ми да водим някакъв нормален живот. Имаше много моменти, в които просто аз търсих начините, за да изглежда в тяхното лице, че всичко е нормално, като например една Коледа, вече не помня коя година, може би трябва да прегледам снимките, точно преди да излязат във ваканция, значи е било 2021 или 2020, ние отидохме до един магазин, който има много градински неща. Има градински неща и цветя. Този магазин е много красив, защото всичко вътре е с живи растения, цветя, за градината, растителност. Да си купуваш дървета, рози, имам оттам купени. И когато отидахме там, те бяха украсили магазина предколедно с всичките коледни украси и отпред стоеше табела: отутре магазина ще бъде затворен заради корона мерките. И ние просто минахме оттам. Децата се радваха, изпробваха всичките неща, които имаше. И аз просто нищо не им казах. В смисъл, не им казах, че магазинът утре ще бъде затворен. Защо трябва да им го споменавам това нещо? Но в крайна сметка аз това нещо си го криех от себе си, както в Животът е прекрасен, филмът за концлагера, който човекът, бащата, играеше все едно всичко е нормално в концлагера и това всичкото е една игра, всичко е много смешно, всичко е много хубаво, за да спаси психиката на детето си. И в общи линии не очаквах какво ще пише в тая книга, но когато започнах да чета и пак се връщам към тия моменти, тия паралели, за това как... Сега не знам дали е било така, защото аз искам да се срещна наистина с човек, който е живял през това време. И тук един колега ми беше казал, че баба му, която е немкиня, е преживяла, нали, тази войната, но тя какво точно ще ми каже, но все пак интересно ми е да чуя разкази от очевидци, а не само да чета книги или художествени произведения, свързани с това, които част от тях имат нещо общо с действителността, но какви са те? Доколко са били такива нещата. Но в крайна сметка, в общи линии, аз като майка винаги мисля задавам си въпроса за себе си, какво бих направила по това време, ако аз съм една еврейка, преследвана от нацистите. Аз по-скоро бих избягала. Просто... Но не го направих по време на короната. Просто останах. И това все още ми тежи, че... Казвам си, че бих реагирала по този начин, а когато това се случи, аз не го направих. Затова сега, може би през времето, през последните
Всъщност, да, по време на короната е последните години, които съм тук в Германия, гледам да подредя така нещата и живота си, че да бъда абсолютно независима от системата. Защото едното нещо, заради което не тръгнах тогава по време на короната, е, че работих имах добра работа и не исках просто да напусна, без да знам какво ще правя. И тя ми даваше някаква сигурност работата. Все пак получавам заплата, имам здравни осигуровки и тези неща. Тя ми даваше някаква, сигурност, вътрешна сигурност, че ще се когато това нещо го имам. Но, давайки ми тази сигурност, ме правеше и зависима. Като наркотиците. Получаваш, но и даваш. И в крайна сметка, миналата година в моята компания обявиха Фрайвилик програма за напускане, която е програма, която служителите могат да изберат да напуснат компанията срещу обезщетение. И в този случай аз много дълго мислих дали да се възползвам. Имаше много дълъг път извървях. Затова и може би трябва да разкажа как го вървях този път. Защото сега вече съм на края му на пътя и се чувствам доста добре. И бих казала, ако мога да помогна на някой друг да вземе това решение, да бъде да се освободи от системата, всъщност срещу съответните парични обезпечения, защото аз няма да остана необезпечена от това. Това беше, може би, най-важното нещо, понеже обезпечението ще ми даде някаква сигурност и някаква увереност, че аз ще продължа нататък. Затова искам, може би, ще направя някакви серии, през какви стъпки минах по време на това напускане на фирмата. Но в крайна сметка, в момента ще си дочета книгата и искам да кажа, че в последната една седмица се чувствам много щастлива от това мое решение. Виждам много положителни неща, които ще ми се случат. Имам надежда за това как ще се развие моя живот по-нататък. Връщам се към нещата, които съм обичала да правя преди да започна да работя. Защото точно днес си мислих, че много от неща, които обичам да правя, съм заобичала да ги правя преди да започна да работя. Иначе харесвам си работата, интересно ми е, много ме ентусиазира, увличаме, харесваме да правя нови неща, да откривам пътищата, по които да ги правя, но просто работата в корпорацията ми отне много от моето свободно време и нещата, които обичах да правя и да живея.